Днес ще си говорим за пари, изобилие и майндсет. Ако сте тук, защото си мислите, че ще ви кажа как да изкарате пари, в грешното видео сте. Ще ви кажа други неща. Спомняте ли си как преди години сте си слагали цели, които вече сте изпълнили, включително и финансови цели? Преди години може да сте искали да изкарвате 2000 лева, а в момента дори да изкарвате 2500-3000 лева и отново да не ви стигат, да не са ви достатъчни и да имате друга цел. Което не е лошо, да имате друга цел, не е лошо, но някак не може да оцените точно това, че вече сте изпълнили една цел, а вие сте в енергията на недостиг. Аз съм по същия начин. Хващам себе си, че на моменти мисля постоянно как да изкарам повече пари и дори не мога да си дам това потупване по рамото, че вече съм стигнала един финансов гол, който съм имала преди години. Сега ще си говорим малко за енергия на парите. Аз идвам от семейство, в което бих казала, че настройката за пари е много лоша. Моите родители са от хората, които сякаш се страхуват от парите и от много малка съм слушала, че богатите хора са лоши хора, че парите се изкарват с много пот и кръв, което до някъде е истина, че се изкарват много трудно и едва ли не, че винаги за да имаш пари, трябва едва ли не да ти е излязло през не знам къде. Майндсетът е бил и до някъде страх от пари, точно защото не са знаели как да ги управляват и когато са имали пари, винаги са ги пестявали, а не са ги инвестирали, точно защото не са знаели как да разполагат с тях. Аз съм човек, който много учи от всичко около себе си и от примера, който има. И от този пример, който имам от моите родители, си казах, че аз не искам да имам страх от пари, аз не искам да мисля само за това от какво да спестя, дали да не си купя днес кафе, за да мога тези примерно 5-6 лева вече, дори повече, да ги спестя. Казах си, че винаги ще мисля за това как да изкарвам повече, а не как да спестявам. Не искам да ви звуча като някакво финансово гуру, изцяло споделям нещата от моя опит и преди малко ви споменах енергия на парите, именно защото аз за себе си съм забелязала, че когато съм имала моменти на страх от пари, от това, че не мога да се справя, от това, че съм в недостиг, точно това са били именно най-трудните ми моменти, защото фокусът ми е бил там. Когато фокусът ми е бил върху това как всъщност да изкарам повече пари и как да дам на себе си това, от което имам нужда или това, което искам да преживея или място, на което искам да отида, така че да не ми тежи, така че да ми е спокойно, как да имам и спестяванията, които да ми носят едно спокойствие. Това е бил моментът, в който аз съм била в една по-различна енергия и някакси парите са идвали при мен. Друго нещо, което се научих да правя е, когато давам пари, да не ги давам с яд, че трябва да ги дам, да не ги давам с страх, че давам пари и да не се стискам. За мен парите наистина са като водата и те текат. И смятам, че за да получиш, трябва и да дадеш. Давам ви веднага за пример моите бижута, с които съм и в момента и бизнесът отново е активен. Само го казвам, че ще има линк в описанието. Моя бизнес за бижута, искам да го развия и вървя в тази посока. Но какво трябва да направя за целта? Най-напред аз трябва да инвестирам в стока, в сайт, в Facebook Ads, мета специалист, който да ми пуска реклами, отделно в реклами, в фотосесии с фотографии и 100% има още много неща, за които не се сещам. В кутии, печати и какво ли още не, панделки за опаковане. Това са все неща, които изискват средства. За да получа това, което искам, да продам крайния продукт и да се завърти този бизнес, аз трябва да инвестирам в него. Затова казвам, че не трябва да се стискате, когато харчите пари, просто трябва да ги харчите умно. Трябва да инвестирате в себе си и да знаете наистина дали си заслужава това нещо, защото да инвестираш в себе си, според мен, винаги е печелившо и винаги можеш да се развиваш и да вървиш напред. Може да инвестираш в някой курс за финанси, разбира се, да си направиш добро проучване. Може да инвестираш в някой друг курс, който да те научи на нещо. Може да инвестираш в Facebook реклами, в специалисти, в какво не. Генерално да инвестираш в себе си или в някакъв бизнес, винаги е печелившо, защото взимаш уроци. Ако инвестираш в себе си да научиш нещо, придобиваш нови знания. Ако инвестираш в бизнес, дори да се провалиш, ти си една стъпка напред и следващия път, когато тръгнеш по същия път с подобен вид
бизнес или някакъв друг, ти си крачка напред, защото имаш повече знания. Затова ви казвам, че винаги е печелившо да инвестирате в това нещо. Да, много е примамливо да излезем на дискотека, много е примамливо да си поръчваме дрехи, много е примамливо, повярвайте ми, знам колко е примамливо да отидеш в някоя друга страна и да си прахосаш парите. Може би дори аз самата на много късна възраст разбрах, че не е отговорно да харчиш парите си по такъв начин. И си мислих, че съм много готина, като инвестирам, например, в много пътувания и го оправдавах с това, че снимам влогове, което до някъде е истина, обаче можеш да ги инвестирам тези пари в толкова много други неща, които да са ме развили, като например курсове, които да ми дадат нови знания и бизнес, а не парите от бизнеса, които правих, аз да ги взимам като джобни и да ходя на пътувания с тях. Това е един мой урок, който ви споделям и няма да навлизам много в темата, защото, както казах, аз гледам на тези случки точно като уроци и винаги си взимам поука от тях и се радвам, че са ми се случили. Но ви давам разликата каква е, защото понякога се оправдаваме за нещата, които искаме, че те са инвестиция в нещо, но трябва да бъдем честни и да си кажем, че абсолютно не във всички случаи това е така. Ще си поговорим и за изобилието. Имам една много любима книга и тя е Квантовия войн на Джон Кехой. Книгата започва с историята на човек, който няма почти нищо, не живее в особено изобилие, но той самият избира да вижда всичко, което има като изобилие. И си спомням един пример, който беше, че той има един хляб за ядене, обаче той има цял един хляб и той има толкова много филийки от него и той е благодарен за това, че има все пак нещо да яде. Преди това този човек е бил с нагласата, че няма абсолютно нищо и в един момент избира да вижда колко много има, да вижда, че е здрав, да вижда, че има покрив над главата, да вижда, че има хляб за ядене. И мен много ме накара да се замисля, защото през годините, може би точно допреди да замина за Индия, допреди да превъртя играта, не осъзнавах колко много имам и бях влязла, може би покрай работата ми, в този кръг, в който единствено материалното ми беше в главата и наистина много имах нужда постоянно да имам нови придобивки, да съм някъде, да ми се случва нещо интересно. И в един момент осъзнах, че освен, че давам всичките си пари за това нещо, освен, че вече не ми носят удоволствие тези неща, които придобивам, защото те се случват постоянно и някак спрях да ги оценявам. Другото нещо е, че аз наистина нямах момент, в който да не правя нещо различно и интересно и то стана ежедневие и по този начин аз спрях да го оценявам и спрях да го виждам като нещо специално, а по-скоро беше като да закусваш сутрин. Ето по този начин беше, защото наистина постоянно бях в движение, постоянно нещо ново се случваше, с нови хора се запознавах, по фестивали ходех и какво ли не. Отделно в работата ми имах постоянно вкъщи някакви гримчета, обувчици, дрежки и това не е лошо, наистина е изобилие. Аз дълги години съм работила на това. Проблемът беше, че забравих какъв е фокусът и забравих каква на мен ми е крайната цел, а именно да съм финансово независима и свободна. Ще ми се да се пенсионирам не на 80, ще ми се да се пенсионирам не на 65 или 67, не съм сигурна на възрастта каква е. Ще ми се да се пенсионирам между 30 и 40 годишна възраст, за да може да съм млада и да се наслаждавам на живота, за да може да се събудя сутрин и да знам, че всичко, което върша, вече е автоматизирано и аз мога да си дам това пространство да бъда, да съществувам и да съм друг човек. Тези неща ви ги разказвам, защото лесно можем да се изгубим в материалния свят и да спрем да виждаме изобилието, което е покрай нас, да си казваме, че ние нямаме нищо, просто защото знаем какви неща още може да имаме. Но истината е, че в днешно време ние сме толкова, толкова сме затрупани с всичко, имаме толкова много избор от всичко. Гардеробите ни са пълни с дрехи, хладилника ни е пълен с храна. Чудим се от кой сайт да си поръчаме разни неща. Чудим се какъв нов грим да си купим нон-стоп. Къде да излезем и какви пари, динозавър мрав, и какви пари да похарчим. А замисляме ли се дали оценяваме това, което имаме? Замисляме ли се дали оставаме насаме със себе си, за да си чуем мислите? Замисляме ли се дали сме благодарни за това, което сме постигнали, за това, което сме си сградили самите ние? Дали сме благодарни за това, че прекарваме време с близките си хора, ако го правим? Защото не всички го правят. И някак си фокусът се измести. Истината е, че ние живеем в абсолютно изобилие и сме затрупани с всякакви неща. И трябва да започнем да ги виждаме тези неща, защото с настройката на ума, че ние нямаме нищо и че сме в недостиг, какъвто всъщност не сме, много по-трудно парите ще дойдат при нас. Всичко е енергия в този свят и ако ние постоянно виждаме негативните неща и лошите неща
и виждаме този недостиг, ще продължаваме да привличаме недостиг. Ако ние сме в енергията, че можем да си позволим всичко и че ние вече имаме всичко, а другите неща са просто бонус, които ще ни се случат, когато му е правилно времето, когато дойде времето, то тогава, според мен, нещата ще се случват много по-лесно. Разбира се, за да ни се случват тези неща, трябва правилно да си разпределяме както приоритетите, така и енергията, така и не просто да стоим и да сме заети 8 часа на ден, а да сме продуктивни, ако трябва дори 3 часа на ден, което ще е много по-ефективно от това да сме заети по 8 часа на ден. Аз за себе си знам, че не харесвам моментите, в които съм просто пред компютъра и уж върша някаква дейност. За мен са истински важни и са ме бутали напред точно моментите, в които аз съм се отдавала на моето призвание и съм вършила работа и съм била продуктивна в тази посока на моето призвание, на това, което знам, че душата ми иска и че ме прави щастлива. Знам, че това не е валидно за всички и не ви карам да приемате моята гледна точка, просто ви я споделям, защото знам, че ще има и хора, които ще се припознаят, но аз не вярвам в офис работата, в която трябва всеки ден да пътуваш до някъде и просто да стоиш там. Не вярвам в това, че можеш да работиш фокусирано изцяло цял ден, просто седнал над компютъра. Не вярвам в това, че тялото ти и ти чисто физически ще се чувствате добре, ако всеки божи ден правите едно и също. Вярвам в това, че трябва да си слушаме тялото, вярвам в това, че трябва да си даваме достатъчно сън, да сме продуктивни когато можем, а когато не можем, да си дадем почивката, за да може на следващия ден да сме много по-продуктивни и да имаме много повече енергия. Не да работим до откат и по нощите, само за да си мислим, че ще свършим нещо. Много по-ефективни ще сме, ако си дадем тази почивка. Разбира се, и на мен ми е много трудно, особено с работата ми в агенцията, да вървя по този път, но се опитвам. Опитвам се, защото виждам, че наистина има смисъл и виждам, че това е начинът. Реално хората не е възможно да са продуктивни по 8 часа на ден. Ние стоим и си губим времето в половината от това време, защото ние вече сме изморени и не можем да функционираме по същия начин. И не сме си направили дори една малка почивка по средата, която да ни позволи да се раздвижим и да ресетнем енергията. Или поне повечето хора. Аз ако имам такива дълги работни дни, сядам от сутринта, забравям и да ям, забравям за всичко и вечерта, момента, в който стана от лаптопа, ми причернява и се чудя какво се случва и защо целият ден аз съм била на компютъра и какво се случва въобще около мен. Аз съм била зомбирана, което не е хубаво въобще. Аз вярвам, че ако всеки човек намери своето призвание и реши да му се отдаде, ако има тази смелост да му се отдаде, ще живеем в един много по-хубав свят с по-щастливи и удовлетворени хора, защото ако ние дадем от живота си толкова много часове и сме на работно място, което нас не ни удовлетворява и не ни харесва и стоим там само заради парите или защото на мама и на тати така им харесва или защото това е елитна професия, ние подхранваме някой друг, но не слушаме наистина себе си, не слушаме нашите нужди. Аз за себе си знам задължително, че трябва да работя home office, каквото и да работя, трябва да е от вкъщи. Знам, че трябва да вярвам в това, което правя, да виждам, че то помага на хората и че то има стойност и най-вече да не ми е досадно и да ме прави щастлива. Всичко останало няма място в моя живот. Случва се да влизам в такива моменти и фази, в които се налага да правя тези неща, но си слагам някакъв срок. До кога ще ги правя и си давам причините защо го правя. И има ли смисъл? Ако няма смисъл, това нещо си тръгва от живота. Ако има смисъл, стискам зъби известно време, но това не е константа. Мотивацията. Как да дойде мотивацията? Мотивацията я няма. Доста често я няма. Мотивацията идва, когато сме развълнувани за нещо моментно, имаме някакъв изблик и нещо ни е разчувствало и ни дава един тласък със желание, но мотивацията не е нещо постоянно, а тук ни трябва дисциплина. И дисциплината е това, над което ние трябва да работим. Разбирам ви, ако вие сте на работа, която не харесвате, много трудно ще имате желание въобще да се дисциплинирате. По-скоро ще искате да се всеки един ден е така да се изнизва. Затова се връщам и на предишната точка, в която ви споделих, че според мен всеки един човек честно пред себе си трябва да заяви какво иска за живота си и да върви в тази посока, колкото и да е трудно, защото понякога се налага да стискаме зъби и да правим неща, които са трудни, за да може да ни е по-лесно на по-късен етап. Или може да ни е в комфортната зона и да останем тук за винаги. Вие си преценявате. Парите идват и си отиват точно както реката зад мен тече в момента, но ако ние сме верни на себе си и не нарушаваме принципите си и правим неща в ежедневието ни, в които ние виждаме смисъл,
ще сме щастливи и с тях, и без тях. Знаете, че има моменти, в които нямаме пари, моменти, в които имаме много пари, но ако ние имаме тази настройка на ума, няма какво да ни бутне. И не забравяйте, че дори да започнете от нулата в някакъв момент, вашите знания няма да си отидат. Затова поемайте рискове, бъдете смели. Аз бих казала, че това, дори да се провалим на момента, пак ще вървим нагоре, защото не сме на едно място, което винаги е много по-добре. Благодаря ви за вниманието, обичам ви много, ще се видим в следващото видео.